Няколко големи въглищни електроцентрали бяха унищожени в Германия. Те бяха взривени от самите германци. Мишка. Глобалната пропаганда се опитва да убеди населението, че по този начин се запазва климатът и се намаляват емисиите на вредни газове. Твърди се, че германците са много загрижени за чистия въздух и предотвратяването на глобалното затопляне. Това е измама. Основната причина за унищожаването на въглищните електроцентрали в Германия е липсата на въглища. Графиката показва колко въглища се добиват в Германия. Както виждате, количеството въглища е значително намалено. Стана няколко пъти по-малък. Това не е единствения проблем с германската енергетика. През 2018 година беше затворена последната мина, произвеждаща висококачествени въглища в Германия. Германците останаха само с кафяви въглища – лингит. При изгаряне кафявите въглища произвеждат 2-3 пъти по-малко енергия от антрацитните въглища. Германците внасят въглища от Русия, от Америка, от Южна Африка, от Австралия. Оказва се далеч и скъпо. Ето защо Германия затваря, а след това взривява своите въглищни електроцентрали. Не става въпрос за сълзите на Грета Тунберг или за въглеродните емисии. Причината не е борбата за чист въздух. Причината е липсата на въглища. Германците нямат с какво да отопляват електроцентралите си.